Така, и сега да хвърлим малко светлина по въпроса. Вече няколко страници се спори за простотията, която пуснах за контакта. Значи, каква беше идеята? Отварям контакта, имаме стандартната гола жица, бяла жица, която ако не се лъже е нулата, и две горещи жици. Едната черна, едната червена. Съответно, моста беше прекъснат. Така че горния и долния контакт си бяха с отделни горещи жици. Горния отчете 110 или 20, не си спомням. Долния 55. При една и съща бяла жица. Имаше мост от тази страна. Така че бялата жица беше за двете. Сега отворих контакта, за да го покажа пак. Старата, която си е все още свързана, показва 120. Тази, която до сега беше скрита в стената. И каква изненада. Също 120. Което обяснява много неща. Кухненски контакт с две отделни жици. Ако прекалим с напрежението, да изкочи само единия бушон. Сега, два въпроса. Защо са към един и същи бушон? Това много внимателно го проверих. Изключвам един бушон и двете жици едновременно угасват. Второ, защо с същия този уред, абсолютно съм сигурен, че не използвах някои от другите, с същия този уред преди месец това показваше 55. Не като да съм го премерил грешно, защото бях същисан. Как може 55? И съответно премерих другия контакт по същия начин. И този с две жици, едната показва 55. Тоест, сега предполагам, че ще си покажа 120. Някой има ли обяснение на въпроса как така напрежението пада от 120 на 55? Ето това е интересното.